Иван Михайлов, тук в Рим, който е направен от негови приятели и съратници. Заедно с него тук е погребана и неговата съпруга Менча. По случай 20 годишнината от смъртта на Иван Михайлов, големия български революционер, тук в Рим да почитат неговата памет и да се преклонят пред великото му дело, дойдоха българи от Западните покрайнини, от Македония, от България. Емигранти са причастни на неговото дело, както и представители на ВМРО. Господи, Бог наш, сега и присно, и увеки веков. Панахидата бе отслужена от български свещеник, който пътува специално за събитието от България. На панахидата присъства един от най-близките хора на Ванчо Михайлов, Вида Блаза, негова секретарка, приятел и съмишленик. Със сълзи на очи паметта на български революционер почетоха емигранти и българи от Западните покрайнини. Димитър Димитров от Босилеград остави на гроба на Ванчо Михайлов пръст от Босилеград, символ на изконната българска земя. Средството националисти дошли на мястото, където почиват тленните останки на Иван Михайлов, липсваха представители на българската власт. Панахидата бе организирана от продължителите на делото на Ванчо Михайлов, активисти, членове на ВМРО.